Парадът на лалетата в ботаническата градина в Бълчик наближава своя апогей, който се очаква в средата на април. Над 54 000 пролетни цветя ще разтворят чашки до края на май, като само лалетата са 50 000 от над 90 сорта, съобщи ландшафтният архитект Марияна Димитрова. Новите сортове лалета са 32 с преобладаващи от групата на средно цъфтящите Триумф. Най-нетърпеливите тази година разсъфтяха в средата на март. Предвид обстоятелствата покрай пандемията, няма да можем да покажем на в тежа на лалетата в градините на Университетска ботаническа градина Бълчик, но пък подготвяме материали да разкажем за тях интерактивно, сподели Димитрова. Екипът вече публикува първите снимки на фейсбук профила на градината. Скоро ще има и видео от дрон, сподели ръководителят на градината Ваня Машкарова. Групата на изключително атрактивните божуровидни лалета тази година е попълнена с многобройни представители, като новия сорт Бастия и изключително нежния Дримтъч. Продължава подновяването на колекцията и от папагалови лалета. В пролетните цветни композиции са включени 12 сорта зюмбюли, 17 сорта нарциси и над 10 000 луковични и грудкови растения, като фритилари, мускари, мензухари и други. Градините се радват и на задължителното присъствие на кръмфилите, виолите, шибоите и незабравките.